Европейския съюз и Великобритания могат да постигнат споразумение за условията на Брекзит до края на октомври. Тази надежда изрази министърът по въпросите на Брекзит в британското правителство Доминик Рааб на срещата си в Бруксел с главния преговарящ на Европейския съюз Мишел Бърние. Двете страни са се съгласили да водят непрекъснати преговори от този момент нататък. Все още има спорни моменти за договаряне. Имахме честен разговор за тях. От наша страна, мисля, че показахме амбиция, енергия и прагматизъм. Знам колко ангажиран с тези преговори е Мишел. За това, ако и двете страни демонстрират воля, енергия и прагматизъм в еднаква степен, уверен съм, че можем да постигнем споразумение до октомври. При преговорната сесия през юли, двете страни са се доближили до намирането на споразумение за сътрудничеството им в областта на сигурността след Брекзит, но все още са далеч от споразумение за бъдещите им економически и търговски отношения. Преговорите навлизат сега в последният етап. Съгласихме се Европейския съюз и Обединеното кралство да преговарят непрекъснато от сега нататък. Доминик и аз ще се срещаме редовно, за да оценяваме напредъка и да предвижваме разговорите напред. При тях трябва да се уважават правилата на единния пазар и основите на европейския проект. Ако това бъде разбрано, можем да завършим преговорите с успех. Бърне е допълни, че сделката с Великобритания е нужно да бъде постигната не по-късно от ранния ноември и че Европейския съюз не работи за изход, Брекзит без сделка, въпреки че трябва да се подготви и за този вариант.